Имаме първи смъртен случай от западно-нилска треска у нас. Съобщихме ви преди малко. Тази година е починал 84-годишен мъж от ямболското село Ботево. От регионалната здравна инспекция казва това в Ямбол. Възрастният мъж е лекуван около седмица в инфекциозното отделение на ямболската болница. По последни данни, от началото на 2018 година в страната има три случая, толкова са съобщени, на заразени с западно-нилска треска. Сега ще разговаряме с шефа на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев. Здравейте, добро утро. Добро утро. Потвърдена ли е тази диагноза при починалия пациент? И тъй като разбираме, че той не е пътувал в чужбина, където очаквано може да се зарази, да бъде охапан от комар, как си обяснявате? Дайте да се върнем малко назад. От вашето студио, мисля, че предупредихме още в началото на лятото, че трябва да се вземат мерки срещу комари. След това още веднъж, именно от вашето студио, предупредихме за наличието на западно-нилска треска в съседните наши балкански държави. И искам сега да кажа нещо за последните случаи, защото това, което е казало РЗИ-то в Ямбол, не е единственото за страната. От името на Националния център по заразни болести мога да кажа, че миналия петък бяха потвърдени два случая на западно-нилска треска при две възрастни жени от селища около град Бургас. Също така беше потвърден случай на западно-нилска треска в Шумен. Миналата седмица, в началото на седмицата, беше потвърден случай от западно-нилска треска на пациент, лежащ в много тежко състояние в реанимацията на военна болница, Военно-медицинска академия София. Това значи, че освен засегането на страните около нас, западно-нилската треска се проявява и в нашата страна. И фактически това, което трябва да знаят зрителите, тъй като България се намира на два пътя на миграция на птиците, извинявайте, че не можехме да се чуем преди малко. Колко общо случая има, защото ние го съобщаваме като някаква много страшна новина. Първи случай, единствен случай. Вие колко изброихте общо? Аз не успях да ги изброя. Ще ви кажа, потвърдените случаи само от миналата седмица са 4. Четири само за една седмица, а общо? Миналата седмица в националната референтна лаборатория на центъра са потвърдени 4 случая на западно-нилска треска. Да. За да бъде потвърден случай, трябва правилно да се вземе материал от болния с възпаление на мозъка. Това трябва да е кръв или урина, които да се транспортират веднага в лед на ниска температура. Защото потвърждаването става в Националната референтна лаборатория при изследване на правилно взет материал. Това са само потвърдените случаи. Означава ли, че страшно много заразени комари в такъв случай има? Означава ли, че има случаи на много хора, които са болни в момента и случаят им не е потвърден и лекарите дори не са сигурни какво има и не ги лекуват правилно? И означава ли това, че никой не е пръскал като хората за комари? Това е пълна безотговорност към нашето здраве. Ще опитам да отговоря въпросите ви един по един. Ако имаме прояви на засягане на мозъка и правиме сметка, че ако 200 души са охапани от заразени с западно-нилска треска комари, заболява само един с възпаление на мозъка, това може да кажем, че има много, много повече нахапани хора. Второ, предупредихме, че есента е пика на това заболяване, защото комарите са най-опасни края на лятото и началото на есента. Означава, че трябва да очакваме още случаи. Какво трябва да се направи? Да се взимат абсолютни мерки, хората да не бъдат хапани от комари. Ползването на репеленти, комарници на прозорците и не излагане на места, където има много комари. Как се лекува това нещо, така че да те спасят на време? В болница могат ли да спасят с висок процент всеки, при когото се установи такова нещо?
Проявата на заболяването с засягане на централната нервна система, човек губи съзнание или се дезориентира. Той не може да каже името си, не знае къде се намира. Именно тогава той трябва да бъде изпратен в болнично заведение, неврологична клиника, където лечението на тази инфекция на главния мозък е само симптоматично. За съжаление, лечение срещу самия вирус няма. Обикновено от 10 заболели с възпаление на мозъка, 8 или 9 души оздравяват. След няколко месеца са напълно здрави, защото остатъчни явления при тази инфекция са много редки. Какви са остатъчните явления? Това е, може би, паряза на крайниците или някакви други неврологични симптоми. Трябва да се лекуват в неврологични отделения, защото това е начина да преживеят повече хора. Тези комари, които сега са влезли в страната, очевидно могат да заразят на местата, където ги има. Не знам колко са. През зимата няма да са активни, най-вероятно, защото е зима. На пролет пак ли ще бъдат опасни? Тази зараза, искам да кажа, те си я носят и си я предават. Радева? Да. Комарите не са влезли в нашата страна. Те са си в нашата страна от стотици години. Нашенските комари разпространяват западно-нилската треска, като смучат кръв най-често от прелетни птици, които носят вируса и го предават на хората. Много е важно другата година, пролета, преди разлистването на дърветата, да се вземат мерки за унищожаване на комарите във водоемите, така наречената ларвицидна обработка на водоемите, заблатени места и места с заспяла вода. Ясно. Следим темата. Много ви благодарим, професор Кантарджиев. Разясни малко какъв е всъщност истинския брой заразени в момента. Доказано заразени. Благодарим ви. Продължаваш по съвсем друга тема.